Сега ще покажа в това видео, когато сме правили нещо, темата ни е изцапан и ние искаме да го почистим чрез този начин на обозначение. И тук виждаме второто меню е за измиване. Натискаме измиването. Моето в момента е изцапване от тесто, при което затворен и оставам поради да се измива. Съответно да видим резултата.